средата на 19 век. Наскоро е завършила Кримската война. Победители и победени не са чували още думата логистика. Терминът ще се роди 20 години по-късно, но военните специалисти вече са усетили значението му. Трудностите, които воюващите страни, в частност Османската империя, изпитват през Кримската война, ясно показват на управниците и колко много е изостанала империята в сравнение с останалите европейски страни. Особено това се отнася за комуникациите. Затова, още по време на войната се замисля строителството на железопътна мрежа в европейската част на Турция. Разбира се, не без помощта на настоящите европейски съюзници и въпреки възникналите между тях противоречия. Предвижда се прекарване на линии по направленията Белград-Цариград, Одрин-Провадия и Русе-Варна. В брой 305 от 1 декември 1856 година Цариградски вестник пише: Високата порта обнародва и известява на капиталистите, че иска един железен път да се прави, който да захваща от Варна, да минува през Шумен и да отхожда на Рушчук, защото този път ще скъси разстоянието от Цариград и Виена до стотина часа. Вестник Турция отбелязва, че трябва да се обърне внимание и върху подобряване на Варненското пристанище, без което добруването на новата железница е невъзможно. Изразява увереност, че линията ще стане главната жица на една сетка за съобщения по всичките кюшета на България. Година след изготвянето на програмата е обявено, че портата започва строителство на железен път от Цариград до Белово. Идеята е посрещната с неодобрение от Англия, тъй като този проект облагодетелства повече Австрия. Под влиянието на английския инженер Лайер, турските генерали предлагат железопътна линия по трасето Русе-Саровски залив на Егейско море, чиято важна съставна част бил участъкът Русе-Варна. Интересите на англичаните и на портата са впаднали. И на 1 септември 1861 година е издаден султански ферман за построяването на линията. Оказва се обаче, че не може да се намери фирма, която да започне строителството. Лайер не е в състояние и, виждайки предимствата от строежа, Стефан Богориди и Димитър Гешов предлагат те да поемат работата. Подкрепени са от великия везир Рашид, който знае способностите им. Но под натиска на Англия предложенията на български предприемачи са отхвърлени. Така, начинанието се забавило с няколко години. Най-после, с подписания на 1 октомври 1863 година договор, английската компания на братята Хенри и Тревор Бъркли получава концесия за 99 години. И на 21 май 1864 година работата започва. Първата копка прави русинският валия Ариф Паша. Строежът започва едновременно от двете крайни гари. Работата се ускорява, когато валия на Дунавския вилает става Митхат Паша и за година теренът бил подготвен на повече от две трети от дължината на линията. Към края на август 1865 година са положени 22 км релси от Русе и 32 км от Варна.
Използвани са по два малки белгийски локомотива в двете части на строежа и 80 вагона за превозване на работниците и материалите. По непостроената част от линията техническият персонал и наблюдаващите строежа турци се прехвърлят с коне. Ишлер ми гидиор, насъл гидиор ишлер? Гизел, тамам, мемнунум. Хайде горишурис, хайде. Хайде. Едновременно се правят и приемните сгради на двете крайни гари и спирките по трасето. На пристанището в Руса се укрепва кейовата стена. Изграждат се и голяма част от техническите съоръжения по линията. Каменни водни кули с стоманени резервуари, докарани от Англия, магазини по основните гари, обслужващи перони, кантони и стрелки. Основният принцип, който английските инженери и компанията спазвали стриктно при очертаването на трасето, е да се избягват оскъпяващите земляни работи и строителството на мостове и тунели, като по този начин намаляват разходите и увеличават печалбите. Често използван строителен материал за мостовете и кантоните са камъните от старите столици. Като камъните с оригинални надписи са били замазвани, обръщани навътре или разбивани. Нищо случайно няма в този факт. Така и последните останки от Великата българска държава под благовиден предлог служат на асимилаторските идеи на новите османци, насочени към народите в империята. Факт е, че макар и с най-прогресивното техническо средство на 19 век, управляващите минават върху останките от великото минало. Между впрочем, част от идеите на един от най-големите реформатори в Османската империя – Митхат Паша. Роден е в Цариград в 1822 година в семейството на преселен от Русе Валия. Митхат Паша е масон в различни европейски ложи, Валия в Русе от 1864 до 1868 година. Активен турски реформатор от партията на новите османци. През 1868-1869 година е председател на Държавния съвет по времето на управлението на султан Абдулазис. Страстен англофил, Митхат Паша пише на султана да установи конституционно управление по образеца на западните демокрации. Така корупцията в страната щяла да бъде изкоренена и с новите закони щял да бъде въведен ред, равноправие и благоденствие. Яростен противник е на националното крило в българското революционно движение, което шпионира чрез Иван Ведър и русенските масони около Никола и Тонка Обретенови. Известен с твърдата ръка, с която потушава всякакви признаци на народно недоволство навсякъде, където е изпратен, Митхат Паша дава своя принос за смъртта на много от най-честните и безкорисни борци за национална независимост на България. Бене Араданс. Буйрон. В книгата «Баща ми Абдулхамид», дъщерята на Абдулхамид пише: първата беда, на която баща ми налетя, бе Митхат Паша. Той беше тайният заговорник в смъкването на чичото на Абдулхамид. Когато последният дошъл на власт, посочил Митхат Паша за глава на Министерския съвет. Поради неговата популярност на времето и желанието му да се задържи на престола –